Здравей, би ли се представил първо? Здравей, разбира се, казвам се Бекир Челик и съм от Пловдив. Добре, Бекир, според теб какво е всъщност длъжността младежки работник и младежки работник трябва да притежава някакви определени качества? Според мен младежкият работник това е едно призвание. Човек трябва да го чувства. Човек трябва да работи в името и развитието на младите хора. И основният плюс на това нещо е, че ти помагаш на другите и през това време помагаш на обществото и на средата около теб да стане по-добро място за живеене. Добре, благодаря ти. Екшън! Здравейте, драги зрители! Сега сме с други две от участничките в нашия проект, така че ако можете да ми се представят. Аз съм Мария от Стара Загора. А ти си? Божидара от Стара Загора. Така, какви са отличителните черти, които трябва да притежава един младежки работник според теб? Според мен отличителните черти, които трябва да притежава един младежки работник, са той трябва да е предприемчив, трябва да знае как да предаде своите умения, трябва да бъде много търпелив, както Иван каза, и да бъде много усмихнат, да бъде положително зареден. А според теб? Ами смятам, че трябва да е внимателен към различните отделните нужди и специалности на всеки един млад човек, да ги слушва, както тя каза, и да се отнася с внимание на проблемите и към всеки един да се отнася с нужното внимание. Добре, благодаря ви, това беше от нас. Здравейте, драги зрители! Намираме с двама доброволци от Стара Загора. Въпросите, които ще ми задам, са свързани с това дали знаят какво е младежки работник и какво също е младежкия работник според техните представи. Здравей, представи се първо на нашите драги зрители. Така, аз съм Петко от Стара Загора, но приятелите ми наричат Иван. Работник, който работи с младежи, според мен младежки работник, който винаги е на среща на младежите и дори те да са много лоши и с проблеми, той винаги е там като Батман, ги закриля, поне това е моето виждане. Дай ми какво на него. Здравей, сега и ти си представи на нашите драги зрители. Твоя събеседник беше доста изчерпателен, да видим твой отговор. Здравейте от мен. Викат ми Яо Минг. Не, аз се... Няма проблем, продължавай. Казвам се Росен, но някой ми викат Яо Минг. Това всъщност на буската е точно той. Яо Минг, така се казва. Един китайски баскетболист. Какво за мен е младежкия работник? Това е, както той каза, нали, приличава се на супергерой, но всъщност е всеки, нали, обикновен човек, като всеки един. Според мен всеки може да бъде такъв... Младежки работник. Да, младежки работник. Неговата работа се състои в това да защитава интересите и да се занимава с деца, с младежи в риск. А би ли ми казал, извинявай ако съм те прекъснала, какви според теб черти отличителни на характера и на личността трябва да притежава един младежки работник? Да има много търпение, като му се качват на главата, защото ако няма търпение, той ще ги би. Аз ако съм един младежки работник и ще им хвърлям шамари, ако ме гневят. Така че аз не ставам за младежки работник. Значи на първо място търпение, сила, кураж, добра воля и чувство за доблест да има в него. Да изпълнява задачите като истински герой. Може ли да добавя нещо? Да, Може ли да добавя нещо? Също така е много любов. Ако младежкият работник не е отдаден на работата с любов, как би могъл да работи с младежи? Като му плащат много. Не, и това това не може беше от да нас, благодарим ви. Здравейте, до мен е Ралица. Здравейте, аз се казвам Ралица и съм доброволец към центъра от Враца. Искам да питам Ралица как вижда бъдещето на професията младежки работник. Според мен тази професия ще става все по-популярна, тъй като е много необходима на младежите в момента. Мисля, че младежките работници са от голяма полза, тъй като едно време не е имало такива неща и ние сме много благодетелствени от тази гледна точка. Тъй като разполагаме един вид с един добър психолог, който може да ни е приятел, в същото време да е на нашата възраст и горе-долу се е сблъскал с нашите проблеми и да има някакъв опит, който да може да ни предаде. Искам също да те питам още един въпрос. Как определяш длъжността младежки работник?
Ами младежкият работник е човека, който работи с младежи, предимно на терен. Човека, който ги запознава с техните качества, тъй като те, предполагам, не са запознати особено с своята личност, те първо се преоткриват. Младежкият работник е един много добър психолог, или поне би трябвало да бъде много добър психолог, който да умее да се свързва с младежите и да става един техен приятел. Това е. Благодарим ви за подкрепата, благодарим ви, че ви има!